Чакаме влака да мине. Ще ходим някъде. Ще ходим на Плевен. Да пазаруваме. И чакаме влака да мине. Няма го влак. Чакаме влак. Кой е долу пред нас? Бърза. Гонихме с него, ама настигнахме. В момента сме в новата Евросмица и отиваме на Плевен и минаваме през всичките дупки. Това е драйвера от Павликени Сиско. Голям драйвер е. Вижте там, опа, влака идва. Ето го. Какво е влака? Айде. Та тръгваме. Бъдай! Гледайте колко коли. Гледайте какво прави новата Евросмица. Няма място как да изпреварим в момента, защото отсякъде идват коли. Сега се намираме в най-циганския град, Северна България, Левски. Пълно е с цигани. Опа, телефона ми звъни. Получавам SMS от любовта на живота ми. Да. Дай да видим какво ми пише. Много ме потори. Тук сега завиваме някъде. И пътя е пред нас. И на моят човек му звъни телефона. Ще трябва да... Опа, моя пак звъни. Много странно. SMS получаваме двамата. Всякъде. Това е... Чистката охрана. Това е полицията, а? Не знаем къде е тази хора обаче. Ай, стия съм сила толкова, малко покараме.